стартирам запис. Така, последния път стигнахме до следното състояние. Кликнах два пъти върху индекс. Той се отвори в активния ми браузър. В горната част имам една таблица, която започва да имитира долната таблица. Какво ще правя? Използвам долната таблица основно за ориентир и основно за вземане на информация. Тъй като в момента ще ми трябват няколко важни елемента, аз ще си отворя и страницата, от която заимствах, а именно ето тази. Като идеята ми е да си взема ето тази картинка. Сега вземането ще стане последния начин. Ще застана върху картинката, ще кажа инспектиране. Съответно ще си потърся самата картинка. Home. Да, тя се вика с тази настройка. Съответно, ето тук ще мога да си взема ето този. Ето е картинката, само че търся начин да я. Сега ще се потърся в Images, тъй като имам достъп до папката Images на този сайт, и ще си потърся самата картинка. Как се казваше тя? Меню маркер. Ето го меню маркер. PNG, взимам си картинката и си я копирам в моята папка в Images. Тъй като искам да използвам по-качествена картинка, а не тази, която съм си направил. Тя е малка и качеството е прилично. Така, ще я използвам. В другото нещо, което ще използвам, искам ето този запазен знак, който си направих, искам да го създам наново. Като ще погледна какъв е размера на на моята картинка, свързана с ето сега ще го отворя с Notepad. Ще си потърся моята картинка като размер. Бих могъл да отида тук в Images и да погледна ето индекс 0.5, да видя какви са му размерите. Той е с 333 на 73. Това ще го използвам като трик, за да отида в Photoshop. Само да запомня 333 на 73. Какво ще направя? Ще си посочам този надпис. Ще отида ето тук, с тесен бутон ще кажа скри всички останали елементи. След това ще избира кропване. И ще кропна до самия надпис, като ще се приближа. Ще се опитам съвсем малко въздух да оставя около знака си. Така, това е картинката на знака ми. Ще използвам отново функцията Save for Web. Ще задам стойност, която ще видя ето тук, примерно 333 на 73. Ще задам първо 333. Получи се на 73. Горе-долу е правилно съотношението. Ще го запиша като PNG, само като картинка. Дори бих могъл да си позволя да го запиша на мястото на индекс 5. Ето тук. Индекс 5, записвам го, казвам, че ще го замести, казвам ОК, няма проблем, връщам се ето тук и отивам в моя сайт, презареждам, ето тук логото се смени, но това не е толкова важно, по-важното е, че
ще започна да запълвам ето тези неща тук горе. Какво имах, само да припомня, една голяма таблица, в която направих, грубо казано, две клетки в случая имам. Съответно в тази таблица вкарах картинката, която включва ето тази картинка с едно прозиране и един светъл фон, който съвпада с светъл си фон, съвпадащ с страничния фон, който съм въвел с неговите стойности. И най-отдолу имам един, още един ред, който в момента пише, че е клетка 2, но аз ще добавя и други клетки. И вече в тази таблица над нея добавих още една таблица, която фактически разделих на ето тези 4 реда. Следващото нещо, което ще направя, е ето този ред, който имам, да го пресъздам най-отгоре. Фактически какво ще направя? Ще създам още една таблица, която ще има 4 клетки, които ще бъдат с размерите първата с тези, втората с този размер, третата с този размер, четвъртата с този. Но в случая, аз когато направя тази таблица, тя ще има единствено ролята да ограничи ето тези полета, като няма да вкарвам абсолютно нищо, т.е. няма да копирам тези картинки, нито тази, нито тази, нито тази. Аз ще си взема онези картинки, които имам в Images, и по този начин ще използвам възможно най-чистата зона, в която може да ми позволи да създам своето изображение, своя сайт. Така, най-отгоре ще направя още една таблица, тъй като съм си отворил тази таблица, този файл индекс. Main table е голямата таблица, която направих моята, а това е другата таблица. Table 01 е таблицата, която ми генерира Photoshop. Така, какво ще направя? В ето този ред, най-горния, в ето тази таблица Table Heat, която направих, ще създам нова таблица, тъй като искам да... тя ще бъде от един единствен ред и ще използваме това нещо, като обаче ще примахна бекграунда, така че използваме тук Table, отново създавам Table или копирам в случая и ще завърша Table. Винаги отварям, затварям, за да не се получават грешки. Трябва да са, ето така, видимо да са, да отговарят един на друг. След като имам Table, това ще бъде Table Flux. Свързваме с езиците. За сега ще оставя Border, но широчина 100, височина 100, т.е. колкото е предходната клетка, ето тази с височина 53 и съответно широчина на самата таблица, която идва от ето тези White 1000. Те ме ограничават, когато нямам никакви елементи. Ако добавя някакви елементи, те ще разбутат таблицата ми, така че трябва да бъда внимателен. Примахвам си бекграунда, тъй като ще си получи много грозен резултат. Следващото нещо, което е да направя обява за един ред. Отварящ так Tier, Table Row, и веднага правя затварящ так на Table Row, Tier. След това ще направя, ще ми трябват реално колко клетки, нека да ги преброя, за да съм сигурен, понеже правя това, 1, 2, 3, 4, една голяма, две еднакви и една малка в края, като малката в края няма да я оразмерявам, а тази ще взема, това ще бъде Image 1, Image 2, 3, 4, като стойности ще вземам размерите от, ето, от тук, за да ми се получат. За сега още нищо не се е случило, защото не съм записал, така че ще създам отварящ так на клетка TD, извинявам се, не дата, а TD, и веднага правя затварящ так на клетката. Така. Ще задавам широчината, така че мога да използвам размера weight на първия ми размер, който е 874, и ще го забавя ето тук. След това ще изкопирам тази клетка 4 пъти, като в последната ще премахна weight.
Каква е логиката, когато задам във всички клетки някакви стойности, то последната е толкова, колкото и е останало като място. В случая ще задам 52,49. Въпреки, сега те ми изглеждат различни, аз ще си ги направя еднакви. Ще ги направя по 50 пиксела, тези двете. И ето тук ще го направя 50 пиксела. Ще запиша, първата ми работа е да запиша и съответно да погледна какво се получава. Би трябвало да се види ето това нещо. Сега аз ще изключа предходната таблица или може би на по-късен етап, след като сложа и следващата таблица, тъй като в момента в тази таблица единствено трябва да сложа двете знаменца, а на по-късен етап ще ги направя да бъдат линкове, които да работят, ето тези знаменца, само че няма да ползвам тях. Аз ще ползвам онези, които имам в Images, BG Flag и English Flag, ще ги викам. Понеже те са PNG и са с размери, само да погледна какви са размерите на, мисля, че ги направих еднакви, но 60 на 60 пиксела, така че ще ми се наложи да ги преоразмеря към 50 пиксела. Как стават тези неща? Ами взимам си, ето това, Images. Може би по-добре да се взема и по този имейдж, който имам. Нека да взема него. Така. И го слагам в ето тази втората клетка. В първата нищо не слагам. Има едни изисквания, които казват, че може да сложите празен символ или да сложите така наречения празен GIF, background GIF, който е с един пиксел, прозрачен. Но в случай аз няма да го правя. Ето го Weight и Height. Ще ги напиша по... Ще напиша 50 Weight. И съответно височина също 50. Сега имам един друг момент. Понеже тук вече имам и едно подравняване. Може би ще ми се наложи да изпиша, че желая това да бъде Align или какъв си. Но важното е, че височината ми, понеже тук имам 53 пиксела, ще бъде по-малка от широчината и височината, която съм задал. Тук също съм дал 50 пиксела, което означава, че нещата ще са окей. И сега ще си взема самата картинка. Първо ще бъде BG Flag. Взимаме с цялото име и с разширението. Имайте в предвид, че ако сте избрали в интернет, в Windows Explorer да виждате познатите файлове без разширението, ще трябва да си включите от настройки на Folders, да отидете в Folders и да направите настройка, да виждате и познатите файлове. Тъй като няма да ги виждате, а има вероятност понякога вместо тук bgflag.png малко, да имате голямо PNG и когато качите картинката в интернет да не се вижда. В папка Images се намират, заменям този индекс PNG с bgflag. След това тази цялата информация я копирам, това е тага за image, копирам го в следващата и ще подменя само името на English флага. Отново взимам всичко, не си позволявам да взимам частично и заменям всичко. Защото има случаи, в които или картинката, или някакъв друг елемент ще бъде с някаква главна буква или малка буква. Когато работите в Windows няма да имате никакви проблеми. И сега идваме до тук и правим презареждане. Виждате, че има някакъв фон, може би на по-късен етап ще трябва да обработя тези флагове, да премахна този фон. Или по-интересното е, мога да ги направя по-малки, примерно да не са 50 на 50, а да ги направя 30 на 30. Съответно, сега ще погледна как изглеждат и може би на някакъв етап ще се наложи да... Да, изглеждат добре. Сега трябва... По вертикала са подравнени, но по хоризонтала не са подравнени както трябва. Така че първото нещо, което ще направя, е да направя така наречения Align. Align. Това е опция за подравняване. Имаме Align, което е за хоризонтално и там казваме Център.
Имаме и опцията подравняване по вертикала. V-Align, Vertical Align, отново използваме равно, двойникавички и тук ще използвам Middle. Това подравняване, въпреки че когато погледнах превюто всичко беше ОК, е хубаво да го въвеждате, защото има случаи, в които браузърите няма да реагират правилно. Записвам и се връщам ето тук, където презареждам. И ето виждате как преместих флагчетата тук. За сега са само като картинки. Следващото нещо, което ще направя, е на тази таблица флагове да премахна бордера да стане 0, защото не ми е необходим. Презареждам и виждате само двата флага стоят на разстояние помежду си и съответно отстрани. Следващото нещо, ето тук ще вкараме на таблица, която таблица обаче ще има една клетка, две клетки, трета голяма и четвърта клетка, като в тази клетка в последствие ще вкарам още една таблица, след това ще вкарам тук в долния край още една таблица, в която ще поставя тези елементи. Така че започвам да ги правя нещата, без да изпадам в подробности, така че правя първо таблица с 4 клетки. Връщам се ето тук. Какво ще направя, понеже тя ми е следващата клетка, която е с височина тази, която е. Направо ще се взема ето този тейбъл и ще го сложа ето тук, само че ще се преместня TD на нов ред, за да бъдат по-добре четими. Таблицата ще се казва меню, тъй като там ще бъдат бутоните ми за меню. За сега ще направя бордер единица. Височината на тази клетка е и широчината 100%, т.е. запълват. И вътре казахме, че ще имаме 4 клетки с определени размери, като за някои от тях ще извикаме картинки, така че аз сега започвам да ги оправям. Тя ще бъде на един ред, като в първата клетка ще поставя моя запазен знак, понеже той е PNG, той ще прозира. Така че първата ми клетка е с размер, спомня си, индекс 5, тя е 333, направо си взимам името, този имейдж, защото аз го подмених и директно отивам в тази таблица, ето тук, слагам си картинката и съответно не забравям ето този white, който е 333, да си го напиша ето тук. Така, втората ми клетка е празна, което означава, че индекс 6, само ще му задам стойности 70, 70, тук горе ще се върна. Неговата широчина, това е едно празно поле, вътре няма нищо, така че мога да махна ето тези align, да ги изтрия. Съответно в следващата клетка ще го изтрия, тъй като няма да ми е необходимо. Ще премахна ето този image, тъй като той не ми е необходимо, ще остане само една празна позиция. Следващата ми, третата клетка, тя е за по-голямата таблица и там нещата са малко по-сложни. Тя е 471 пиксела и последната е 126. Така, ето тук 471. Ето тук изписвам 471. Border. Едно. Премахвам картинката, тъй като няма да имам нищо. Единствено в първата клетка ще имам това, което ми трябва. И последната клетка си остава с какъвто се получи размер. Да погледнем какъв е резултата. До сега имахме това поле. Сега в него при презареждане ще се получи на таблица. Съответно, моя знак. Имам неща за управене. Може би трябва да намаля малко размера. За да го намаля пропорционално, ще се върна в Photoshop и съответно ще му кажа Save for Web. Примерно 300. Това е само за да проверя съотношението си. 300 на 66. Записвам го като индекс 5. И ето тук си поправям, да не е
този размер, а да е 300 на 66. Сега тук също е важно, на 60, извинявам се, е важно да използваме подравняването, така че аз ще си го изкопирам директно. Ето тук, за да може знака ми да бъде точно в средата на клетката. Записвам. И обновявам. Така, имам го този знак, ето го знака ми тук. Празната клетка, след това имам ето тази клетка и една празна в дъното. Ето я. Така че аз сега ще направя една таблица тук и ще примахне бордера отгоре. По този начин нещата ми ще почнат да се оправят. Дори мога да примахна на цялата таблица този бордер. Като по този начин вече нещата ми ще бъдат вече по-добре подредени. Така че сега ето в тази зона ще направя още една таблица, която ще бъде с точно два реда. И толкова два реда, като във втория ред ще направя нова таблица, която ще реализира ето тези неща. Така, започвам с реализацията. Фактически тук, където вкарах менюто си, само че ще примахна F пред, че е останал. Все още нямам връзка, с която да ме принуждава да правя каквото и да е. Ето тук горе ще изляза да направя основната ми таблица също с 0. И сега да погледнем какъв е резултата горе, когато всичко е 0. Знака, моя знак, твърде голям е, но нека да остане за сега такъв. Двата флага за смяна на езиците, български и английски. И сега ето в тази зона ще направим една нова таблица. Като таблицата ще ми се намира ето, ето тук в това поле. Поради тази причина тук ще кажа Enter, за да може ето на това място да вкарам таблицата. Съответно ще се взема ето тази таблица. Ще я сложа ето тук. Ще я хвана отново и ще използвам една опция на този текстови редактор, когато сте маркирали текст, натиснете Tab. Извинявам се, само ето така ще хвана и натискам Tab. Отмествам таблицата. Това ще бъде, ако това е било Table Menu, това ще бъде така, нека да бъде таблица меню 1, а това ще бъде, тук ще имам таблица меню 02. Това си е де факто таблицата, която ще определи менюто. Така, бордера ще го направя единица, за да виждам white 100%, height 100%, cell padding, cell spacing 0 си остават. Ще имам два реда с по една колона, което означава, че ще премахна ето това нещо. Ще премахна и ето това нещо. Тук имам един ред, който е отгоре, понеже на 100%, следващия ред ще бъде, ще имам още един ред. Като сега на ето тази клетка ще задам височината. Тази височина ще дойде от коя картинка? Ми трябва да я видя коя е картинката. Това е от ето тези бутони. Височината е 35 пиксела. Така че в долната клетка ще задам, даже се търся, ето го, height. Ето тук ще задам height. Пауза трябва да има. И това трябва да мине на офред, тъй като тук ще задам още една таблица. Нека да видим резултата с това, което направих. Има някаква грешка направих. Сега ще трябва да я потърся. Да, грешката ми е тази, че таблицата не я сложих между тези тъдата. Да, на грешно място ме е сложил. Трябваше е тук 477, където е. Изкопирам, записвам и се връщам в ето тук. Презареждам. И ето е тази таблица, фактически горния и долния ред.
като долния го направих толкова висок, колкото са начало, портфолио и така нататък. И сега в тази таблица тук ще направя ето тези 6 клетки, като ще имам първата за този символ, за бутона, символ, бутона, символ, бутона и така нататък. А как ще стане това нещо? Ми връщам се ето тук и където ми са ето е таблица меню. Сега ще направя още една таблица, която ще вкарам ето тук. И как ще стане това нещо? Ми взимам си таблицата, тази, която е и таблица 2. Отивам ето тук, копирам я. Съответно хващам цялата таблица, използвам табулатора, за да избутам. И това става таблица 3. Като тук ще имам само един ред и съответно ще имам 6 клетки. Само че така. Ето правя си 6 на 2, 3, 4, 5, 6 клетки. Понеже го имам, сега ще видите какво се е получило при презареждане. Ето ги 6 еднакви клетки. Ще махна външното очертание, тъй като вече то не ми трябва. Т.е. в меню 2 ще премахна бордера, ще го напиша 0. Тук вече ще задам някакви стойности, като това са ето тези картинки. И бих могъл да разбера, това е индекс 0.9 с 35 на 35. Добре. Ще си взема 35 на 35. White. Само че 35 на 35. Сега. Понеже това са клетки, може да не е необходимо да задавате височината, тъй като височината сте задали с ето този хейт. Така че white ви е напълно достатъчен. Ще използвам само white. Height няма да задавам. Ще използвам 35. И понеже тази клетка ще отговаря през една, направо ги замествам. Така. Тези клетки ще взема от индекс 10. Стойностите, ето го индекс 10, 113. Понеже те са ми еднакви, взимам си 113 white. Това е за ето тук за първата клетка. Във втората клетка имам друга стойност, ще трябва да я видите това колко е. 113, 143. И ето тук имам 111, го погледнах. Сега ще го прегледаме пак. Записваме го и проверявам. Ето ги. 113, 140, 111, като другите са... Аз съм ги правил различни, но предпочитам да ги направя еднакви. Записвам, поглеждам какво съм направил. Ето е стрелката, първият надпис за меню, второ, трето, четвърто. Сега ще попълвам. Какво ще направя? Вкарам картинката три пъти, тази, която е за стрелката, и тук ще вкарам картинките, които имам долу в ето тези. И направо ще ги взема, ще ги скопирам горе в горната ми таблица. Така че направо започвам с вземането им. Ето го първия. Копирам го без... Това е 10-то. Сега него ще го сложа ето тук, където е 113. Сега има един такъв тънък момент, който ще си проличи много лесно, тъй като аз използвах прозрачност, а индекс PNG е с фон. Понеже само ще ви покажа как работят тези бутони, после ще ги сменя, така че грозният вид, който в началото ще се получи, после ще бъде премахнат. След това искам този подобен да го направя ето така, само че вместо индекс PNG да използвам ония символ, който си свалих. Той беше с меню маркер PNG, взимам го отново целия. Отивам ето тук и замествам.
Съответно, неговите размери бяха много малки и ще трябва да ги погледна. Те са 11 на 11 пиксела, така че променям това на 11 и това на 11. И понеже искам да бъде в средата, ще си взема Align via Line. Отново ще ги използвам подравняване по център, който ще поставя след ето тук. И сега за обърнете внимание, имам го този ред. Съответно, само него го копирам и замествам онези, които бяха ето тук с 35. Това копиране, заместване малко е объркващо, но след определен период от време ще свикнете. Отново рефрешвам. Ето го, начало се появи, има го знака. Сега има един такъв момент, че знака в оригиналния сайт е долна за час и не 11, е по-голям. Така че нека да увеличим тези символи, нека да ги направим 20. Това е фактически преоразмеряване чрез задаване на стойност. Ако сте изпуснали да зададете Weight и Height, то тогава вашата картинка ще излезе с реалните си размери. В случая 11 на 11. Отново поглеждам какъв е резултата. Сега е по-добре, изглежда добре. Имаме начало, ще вкараме... само че ми трябваше да влезе това начало. Трябваше да ми влезе, понеже това е индекс страницата ми, трябваше да бъде синьо. Сега ще трябва да си намеря синьото начало. Той е бутон, мисля, че беше. Да, бутон 10 ще бъде. Ще трябва да подменя текста. Ето тук, където имам индекс 10, ще бъде бутон 10. Ето тези ще задам. Направо ще копираме това нещо. Копирам го ето тук. Поправям го на индекс 12, където е бутон, става индекс. Индекс PNG, съответно размерите му са 143 на 35, а в последната клетка, която съм му размерил, отново, тук е много важно тези стойности да отговарят на широчината на тази клетка, която задавахме с 471 пиксела. По принцип на мен ще ми изляза, защото именно за това използвах. Извинявам се, не там, а ето тук. Използвах, това ще види индекс 14 и размерът му е 111. Така, записвам. Връщам се тук в сайта ми, презареждам и виждате, че всичко излезе, начало, портфолио за мен. Сега, ако искаме всичко да е наред, когато правим тези бутоните, те не трябва да бъдат, т.е. трябва да бъдат прозрачни. Ако желаете, може да ги подмените, примерно да се върнем ето тук. Ще се върна чрез историята в Open, там ще трябва да се откажа, да отида в Open, да погледна всичко. Сега, аз си скрих другите неща, освен със знака ми. Така че бих могъл да включа първо да отида в View и да си видя Show Slice, да го включа, да виждам слайсовете. Тъй като в горната част са ми тези минута. И да направя следното нещо. Малко ще се отдалеча, за да виждам тези трите. Ще си включа портфолио. Ще си включа начало и ще си включа за мен. И съответно за мен. Посочвам, избирам си инструмента за слайсване, ето тук Slice Selector, избирам начало, това ми е индекс файла, казвам Save for Web, правя го на 1000, не на 100, на 1000, да,
селектирания, казвам Save, PNG, Image All, Default Settings и тук само ще избира Selected Slice и ще отида в Index 10, начало, запиши. Окей, посочвам този и изпълнявам абсолютно същата процедура. Съблявах, че предния път не мога да селектирам всичките, така че няма да рискувам. Работата е доста пипкава. Selected Slice, да, и ще бъде Index 12. Запиши. Така. Имам чувство, че нещо не се получи, но ще го проверя. Индекс 14. Image Default Settings. Окей. Искам да отида в така. Не съм подменил начало. Не съм. Защо не съм подменил? Добре, няма да си играя, но горе-долу по този начин, с прозрачност, подменяме всички тези бутони. За сега няма да го правим. Ще го, ако държим да останем на този метод на работа. Но става по този начин. Фактически се намираме в основния сайт. Това е началото. Сега ще вкарам картинката, която е в средата, за да мога да продължа да работя надолу. За да се вижда ето тук. Какво ще направя? Ще се върна ето тук. Ще примахна този бордер. И в ето тази клетка тук ще поставя картинката, която имаме ето тази картинка. Сега може би трябва да я отворя, тъй като тя е със свой собствен фон и има вероятност да не изглежда много добре. Имам долна част на тази картинка. Или може би трябва да се върна в Photoshop, да покажа всички. Така. И да си взема тази картинка, като ще направя с кропване. Виждате, че Photoshop е един много полезен инструмент за уеб дизайн. Така, долната част ще стигне до ето тук. Така, това е само картинката. За сега ще я сложа по този начин. Ще я запиша в... Само, че трябва да видя колко е голяма картинката, която като място. 1000 пиксели, аз ще я направя с по-малък размер. Нека да е примерно 800 пиксела. Save for web. Да бъде широка. Тук ще внимавам не селектит, така. Понеже ще го нареже, малко ме притеснява. Не искам да има слайсове. Ще се върна, защото има опасност, когато работя с слайсовете. Тук имам два слайса, ще ги примахна.
Само за секунда ще спра. Така. Да си довършим работата с Photoshop-а. Ще наименуваме само съображението PNG Slideshow. Така. Тук се не забравям да се върна в началото, тъй като не знам в кой момент какво ще ми трябва и всички тези неща, които съм правил като работа, т.е. не записвам, стремя се да запазя оригиналния си файл, тъй като ако се може да се върна за определени елементи, ще ми позволи да го направя. Така че в тази клетка, която имам вече, която е последната, ще задам в нея височина. Сега, понеже искам да разбера в коя таблица съм тук, това е в тази важната. Искам да я видя обаче какво прави, къде съм, защото ме притеснява, че може в един момент да се окаже, че съм на грешното място. Така, всички таблици съм ги направил с изключение на първата. Така. Това е празното поле, което имам. След това следва едно голямо поле. Надявам се да е то. Сега ще го видя. Имам едно празно поле. Това е таблицата ми, в която поставих менютата. След това имам една празна клетка. И това е таблицата меню 01. Окей. И след това имаме тази празна клетка. Значи ето тук ще поставя тази картинка. Ще използвам ето image някакъв. Копирам си го, поставям го в тази клетка. Ще се взема името ето от тук и ще забелязвате, че не пише почти нищо на ръка. Използвам само копиране. Съответно сега ще задам размерите. Спомня се, че широчината беше 800. Ще видя и другия размер на 399. Сега много е важно да си взема подравняване, да сложа тази картинка в средата, така че ето тук ще си изкопирам двата лайна. На този етап поставям само картинката като маркер, не толкова като част от моя сайт. Така, презареждам, за да видите, че всичко е ОК. Ето картинката ми, ако е почистя малко, ще изглежда като в реалния сайт. Средата е. Следващото нещо, което ще направя е, мога да кажа, че съм готов с тази таблица до тук. Имам един ред, който трябва да вкарам празен с някакъв малък брой пиксели. Да си вкарам зоната, която е за текстовите. Примерно тази зона и тази зона могат да бъдат в рамките на 5-6 пиксела. Тази зона, в която ще имам информативна и футъра, който ще сложа най-отдолу. Как ще постъпя? Първо ще примахна всички родове, които имам до тук, които съм попълнял в горната таблица и съответно ще продължа надолу. Става последния начин. Връщам се в ето тук и сега ще примахвам редове. Фактически ето ги редове. Това е първия ред, това е втория ред, това е третия ред. Фактически това е до менюто и след това е малкия ред, ще примахна и ето този големия, който е 415 височина. Фактически, когато изтрия всички тези тиерове, които имат започване и свършване,
таблицата ми няма да се повреди и ще изглежда по следния начин. Остана само ето тази част. Сега ще продължа да развивам моята таблица. Мога да махна още един ред без проблем. И тъй като имам зададения размер, той ми раздърпа таблицата. Може би ще е добре ето тук, където имам зададено height, да го премахна. Съответно, тук имам някакви cell spacing, cell padding. Ще ги направя отново на 0. Презареждам и виждате, че се прибра таблицата ми. Сега този ред няма да го трия, само броя 1, 2, 3, 4, 5 реда трябва да имам. Като аз имам 1, което означава, че ако се върна ето тук, където е клетката ми, имам 1, 1, 2, 3, 4. Презареждам, за да видя какво се е получило. Да, имам го този ефект. Сега ще трябва да вкарам под... ето тук ще трябва да вкарам сив фон, тъй като в самата клетка имам зададен фон, който е с цвета на фона, който бях избрал. Нещата са от самата таблица. Така че тук в тази клетка мога да вкарам нов фон, който ще окаже влияние. Тук височината е 10. Ще ги променям съответно, като се съобразя с... само че тази ми е за махане. За да съм сигурен. Ето тук имам височина 18. Фактически първата ми клетка е 18, която беше празна. Аз ще оставя 10. Съответно ще премахна информацията от нея. 10 е добре. След това имам една голяма информативна и след това имам отново една клетка 10. Фактически тук няма да имам височина, тъй като на по-късен етап тук ще си вкарам моята информативна част. Само че премахнах нещо, което не трябваше. Исках да премахна само височината. Така, тук имаме малка клетка, също ще премахне тази информация. След това имаме една клетка, която е информативната, тя е по-голяма. Сега тук бих могъл да задам някаква стойност. Обърнете внимание, че височината, която задам, примерно, нека ще копирам тази клетка и ще заимствам от височината. Ето тези 446 като височина в ето тук. Само че няма да е 446, за сега ще е 400. Същото нещо ще направя и ето тук ще направя 400, ще оставя за работната, където имах сиво. И за фолдъра, това е индекс, ето тази клетка, която имам най-отдолу. Ще сложа още един ред, като взема tier, tier, td, td, tier и го сложа най-отдолу, който е с, за сега ще го оставя с размера 63, това е последната клетка. И в него ще сложа ето този имейдж. Това е... само че няма да го сложа като картинка, ще го сложа като бекграунд отдолу и ще направя още едно друго нещо. Сега ще си отворя този индекс 25 в Images, който ми е фултъра. Извинявам се, 22. И обърнете внимание какво ще направя. Понеже той има някакъв размер, аз ще използвам така наречения единичен пиксел. Ще използвам Crop и съответно ще отида ето тук в края. Ще се приближа още повече.
де факто ще си оставя само един единствен пиксел. Сега ще го кропна, ще го отворя на цял екран и ще отида ето при това положение. И фактически в момента имам един единствен пиксел. Да, кропвам го и ще го запиша отново Save for Web задължително. Един пиксел на 63 и го запазвам под същото име 22, както е тук. Само че в случая индекс PNG22 ще го заменя и тук няма да записвам нищо. Фактически имам един вертикален елемент с един пиксел и с оп. Казвам, щях да го запиша, което не е много добре. Поглеждам отново този пиксел как изглежда, тази картинка. Ето е като една линия. И сега какво ще направя? Ще сложа този индекс 22 PNG като background. Това става последния начин. Ето тази клетка ще го направя. Ако спомните, вкарвахме background, ето table имахме. И сега ще се опитам да вкарам background на самата клетка. Когато вкарам бекграунда и когато е от един пиксел, колкото е голяма клетката, толкова би трябвало да се разпространи, да се получи така наречения тайлинг. Нека да видим какъв е сега резултата ни. Презареждам и поглеждам най-долната клетка. Сега тя не сработи както трябва. Имам тъмен фон. Ще трябва да проверя защо ми се получава този ефект. Да, а тук имам. Си имам и оригиналния файл. Защо имам и оригиналния файл? Много странно. Индекс 22. Индекс PNG. Само за секунда. Аха. Аз тук BG Top Image казах, че ще използвам не индекс 22 PNG, ето това. Понеже си копирах нещо директно като background и не ми се получи съвсем добре резултата. Сега би трябвало да е ОК. Сега какво е интересно, обърнете внимание, че и тук се получи стария резултат. И сега като презаредя ще се получи и тук този резултат. Фактически, когато сложите като бекграунд някакъв малък елемент, той се опитва на принципа на мозайката да запълни всичко останало. Така, сега ще трябва да сложим малко цветове. Този е, може да приемем, че е ОК, или ще се опитаме да му зададем този цвят. Пак ще ми трябва Photoshop, защото искам първо тази клетка да направя като фон. За да взема стойността му. Ето е стойността. Това е предходната, която е 400. Тук ще кажа background color равно двойни кавички знака ограда или sharp и копирам цвета. Проверявам дали всичко ми е наред. Така, ето го този цвят. И сега ще трябва да махна цвета да бъде ето този сивия, който имам от картинката или като фон. Ще стане последния начин. Директно отивам в Body, където бях задал цвят. Да, ето го този цвят. Background color, сиво, 33. И директно идвам и го слагам ето тук в тази клетка. Правя рефреш. Не е тази. Не е този цвят, извинявам се. Ще трябва да го оправя през Photoshop. Ето този цвят.
Тук имам някакъв цвят, който е преди клетката. Ще трябва също да го копирам. И вече ще трябва да сложа една картинка или тук да оформя някаква информация. Фактически тази зона, даже ето тази клетка, според мен е излишна. Тя е ето тази с 10 пиксел, която оставих и с нейния цвят. Премахвам обаче TR-TR. Значи задължително реда го премахвам, не само TD. Така. И тук ще поставя, сега само да погледна какво е положението. Презареждане. Понеже имам бордера на тази таблица, ще трябва да се намеря бордера. Мисля, че в най-важното написах бордер. Тук. За мен е много, записвам. И така. Така. И сайта ми е готов. Какво ми трябва? Реално мога да премахна тази таблица, която ми направи Photoshop. Тя се намира ето тук долу под линията. Хващам всичко от тази линия до Table. Център не го махам. И записвам. Сега ще изчезне абсолютно всичко. Имам начало, портфолио за мен. Тук имам клетка 2. Тук ще сложа някакъв текст. Ще го оформя като по подобен начин, какъвто беше сайта. Тук ще сложа примерно на таблица с няколко клетки, в които ще пусна информация. Ще използвам Lorem Ipsum, за да разберете се какво става въпрос. Тук ще си вкарам картинка. Нека да го направя. Фактически в тези, където пише клетка, са двете зони, в които ще поставим информация, което означава, че ще правя пак таблици. Така че тук ще имам таблица, където е клетка 2. Това ще бъде помощната. Ще вмъкна някаква картинка тук долу. Спомняте, имахме една снимка. Ето това нещо беше тук. А тук беше индекс 21. Ще си взема картинки и текст от оригиналния сайт. Тоест, ето тук ще си взема картинки, които мога да сложа. Съответно имаме картинки, които са по-големи, които са по-малки. Примерно тази, която е с фотографа, ще взема нея и ще взема ето тази. Спомняте, тя също имаше. Ще си ги скопирам в моята папка Images. Съответно на Page мога да сложа ето тази или тази картинка за описание за себе си, а в примерно пояснението какво правя ще копирам другата картинка. Фактически обърнете внимание, тези не са големи, ще ги сложа с нормалния размер. Какво ще имам? Ще направя таблица с две колони. Съответно бих могъл тази таблица с две колони да я... Ще взема ето тази, че ми се струва по-лесна като информация. Ще отида там, където ми е клетката, в която имам допълнителна информация. Ще я изкопирам. По същия начин пък ще върна, натискайки Shift Tabulator в обратна посока тази таблица. Тази вече няма да е меню, а ще бъде Table Info. Някаква допълнителна информация. Съответно ще имам две клетки в тази таблица. Така че ще изтрия повечето ето тук.
широчината им, спомням си, че тя беше 1000. Сега нека да премахна някои неща. Ето тук като картинки. Ще направя с бордер 1. Ще има първата ми, ще бъде с, примерно, с 10 пиксела. Подравняване някакво има, но няма да го ползвам. След това ще имам една основна, която ще, понеже имам 1000 точки, 10 взимам за лявата страна, за да не съм плътно до визуалния ръб. След това ще направя една колона, 10 писела и още 10. Може би коректно ще бъде да пресметна последствие, но нека това да ми бъде колоната основната. Ще напиша колона 1. Широчината ще бъде 500, ще задам 480. След това ще имам още една колона, която ще е малка, колона 2. И отново ще имам един ред, който ще играе ролята на ограничител от дясната страна. Сега ще ги сметна. Фактически резултатът ми е 70, т.е. тук ако сложа по 5 пиксела, би трябвало да ми се получи равностойна. Така, смятам ги. 485 и 480 са 970, плюс 3 по 10 са 1000. И да погледнем какво се е получило. Ето в тази клетка ще направя това разделение. Ето ги нещата. Имам първата, колоната и следващата колона. Сега ще си вкарам една картинка директно, която картинка ще ми позволи да да вкарам и някакъв текст. Вкарването ще бъде чрез Loren Impulsum. Ще си вкарам картинката. След това ще вкарам следващия ред Loren Impulsum. Ще прехвърля и тук. Като текста ще го направя да бъде равностоен. Все едно описвам някакви услуги и така нататък. Какво е важното да кажем сега? Важното е, че всичко е свързано с множество таблици в таблици, таблици в таблици, таблици. Това е много ясен и лесен начин за манипулиране, но е много сложен. Ако разберете този метод за манипулиране и форматиране на страници, то другия метод, който е чрез div, ще ви бъде малко по-лесен. Каква е разликата между таблица и div? Фактически div е едновременно и клетка, и таблица с една клетка. Като ако искате да управлявате тези клетки, те могат да бъдат една до друга, една на друга, като съответно могат да имат относителни координати, могат да имат абсолютни координати и съответно и размери. Като по този начин бихте могли да манипулирате или да управлявате вашия сайт. Там нещата са малко по-прости, но за сметка на това пък са по-трудни за контрол, ако не разберете кое как работи. Затова показвам първо как се форматира чрез таблици, а тези от вас, които решат да работят с дивове, ще им бъде съдействано и помогнато да го направят. Така, какво забелязахме, че там където пише текста колона, той излиза с черен цвят, той тук си излиза с черен цвят, но следващата лекция ще ви покажа как тези неща могат да бъдат променени, защото те ще се отнасят основно към работа с стилове и с начина, по който можем да дефинираме стилове за линкове, стилове за текстове, за параграфи и така нататък. Всички тези неща ще ви бъдат показани. Сега ще го направим по възможно най-семплия начин. Сега тук, където е колона, сега си, тук имам и Align, може да не ги използвам тях, тъй като там няма да поставим никаква информация.
Това не е проблем за размера на файла, той няма да стане прекалено голям, така че запазих информацията по необходимия начин, който желая. Тук ще вкарам картинката, ще използвам указанието за извикване на картинка, ето това указание, там където пише колона. Сега ще мина на нов ред с TD. Ще си вкарам тази картинка. След това ще вкарам един BR. BR означава break. Т.е. сам с отварящ так, няма затварящ, което означава премини на следващ ред. Т.е. ако искам да вкарвам нови редове, вкарвам BR. Иначе какъвто и текст да вкарам, нещата няма да бъдат ОК. Okay. И сега да си взема картинката, която исках да сложа, да я извикам. Тук ще сложа тази Page Image 2. Копирам я. После ще се върна, за да видя размерите й. Заставам над картинката. Тя ми казва, че 192 на 129. Поправим ето тук. 192 129. Сега тук има една опция алтернатива, тя винаги върви. По принцип идеята на алтернатива е да напишете някакъв текст и когато картинката не може да бъде намерена или не може да бъде доставена, браузъра да изпише някакъв текст. Проблемът е, че ето аз ще напиша алтернатива, на латиница го написах. И ще сбъркам нарочно картинката, примерно ще я вкарам здесь. Тоест, тя няма да съществува като наименование. Ето, забележете го резултата. Картинката я няма, защото е сгрешена, но има алтернатива и показва, че е алтернатива. Ако примерно тук горе се напиша Home, Portfolio и така нататък, по причи картинката я няма и излиза ето този счупен знак за счупване на картинка, т.е. липса, не е доставена и така нататък, може да го използвате без проблем. Така че е възможно. Сега да погледнем какво стана с картинката, след като я оставих. Понеже подравняването ми е вляво и в центъра, винаги го правя вляво в центъра, за да накарам картинката да застане най-горе, ще използвам така наречения Vertical Align. Ако спомняте, тук имахме Vertical Align Middle, само че аз ще кажа Top. Изкопирам го и го слагам в, ето тук в TD. И казвам, че искам да бъде Top. И същия Vertical Align копирам ето тук срещу колона, където написах, отново минавам, така отварям и сега ще си вкарам Lorem Impusum, ще взема текст от интернет. Lorem Impusum, ще съм на кирилица, но го има като търсене. Да, ще го взема на български. Какво е Lorem Impusum, описание, защо го използваме. Въпросът е, че сега ще го взема като Simple Text, ще се върна ето тук, където имам алтернатива, ще застана ето тук, само че ще си отворя параграф. Предния път документирахме параграфа, той има някакви характеристики, ще затворя параграфа. Ще копирам текста, той може да е малък, може да е много. Това е целият текст, който имам. Какво Lorem Impusum? Затварям тук параграфа. Като на по-късен етап, когато говорим за форматиране на текстове и така нататък, сега тук отпред ще сложа отново параграф и ще преместя този параграф. Всичко това нещо ще се оформи като текст
Имам отварящи и затварящи тагове, т.е. ако отида тук в края и изтрия, т.е. дигна на следващ ред тази опция P. Само че да отида там, да изтрия текста. Записвам. Ако е текста ми по-дълъг, ще го скъся. Ето го говорим, пусвам. Окей. И тук ще копирам друг текст, който ще поставя от тази страна. И ще ми остане да оформя ето тази зона за себе си, но това ще го направя в следващата лекция. Тъй като сега да довърша нещата, така че връщам се в редактора. Първото нещо, да не го забравя, е, което е задължително, да направя ето това с border 0. Да се много презаредя, да. Ето това имах предвид, тези 10 пиксела, които вкарах, за да оформят визуално добре нещата. И сега да сложа от другата страна текст. Само че трябва да се върна, да се върне като тук в горен пусен. Така. И отново ето това нещо ще... Може би трябва да копирам... Ага, ще копирам два параграфа. Копирам го от тук, идвам ето тук и в ето тази клетка, където имам, където си оставих подравняването. Отново влизам навътре, само че един път. Поставям си отварящ так на P. Копирам текста, тъй като ще трябва да слагам в началото и в край някаква информация. Така, избутвам го до тук. Това също го избутвам. Тук обаче имам един празен ред, който не е необходим, тъй като той няма да бъде разбран. Копирам си в началото параграф, за да могат да бъдат прехвърлени. Затварям параграфа задължително ето тук. Взимам си този текст и отивам в край на този. Копирам и отивам на следващ ред. Копирам. Като по този начин затворих текста. Ще отида в моята страница, презареждам и виждате какво се получи. Сега има тук един тънък момент, понеже аз зададох някакви стойности. Може да се окаже, че текста ми е леко разбутал. Т.е. той да си е направил място толкова колкото трябва, защото все пак имам някакви ограничения в горната и долната част. Но е възможно и да е бил напълно достатъчен. Странното е обаче, че текста ми е с черен цвят и е с серифно изписване. На по-късен етап, в следващата лекция, ще опиша как ще се оправят нещата и там. Така, тук какво искам да направя? Тук искам да направя още една таблица, която таблица ще опиша вече за себе си. Тук, примерно, съм описал някакви дейности, които предлагам. Тук отдолу ще поставя така наречения копирайт, къде да си го режа, взема този копирайт. Най-лесният начин е, се спомням, че в сайта на дизайна отдолу бях поставил някакъв копирайт дизайн департмент. Ще го инспектирам, за да взема кода. Само че не това, а ето това. Не мога да правя нещо. Така. Тук ще взема, ето ще си избера Edit as HTML. Така. И имаме ето това нещо. Линк с начина, по който работи. И това всичкото нещо ще го копирам ето тук най-долу, където поставих. Въпреки че освен това ще трябва да кажа, че имам align, ето тези align center, align middle,
те условно след. Така, сега да погледнем какво се случи. Затваряме този, затваряме Лоремен Пусун. Отиваме тук и презареждам. И ето тук имам копирайт на SEO Design Department. Има линк, който сочи към моя имейл. По-късно ще ви покажа как ще го преправим и този линк, тъй като линковите са специална възможност и де-факто ролята на HTML кода е да управлява този тези линкове, които могат да бъдат линкове свързани с менютата, смяната на езиците и някакви линкове, които имаме в самите текстове. За сега нямаме такива текстове. Ето тук ще направя още една таблица, която таблица аз де-факто Table Info, както имам тук, в тази клетка. Ще я копирам цялата. Само че изтървах. Копирам и на мястото на този надпис клетка. Само ще мина на един ред. Отново я копирам. Няма да се казва Table Info, а Main Info. Главна информация. Main Info. Border нека да бъде с единица, за да видим къде се получава. Височината на клетките ще го зададем. Ще бъде 400. Широчината отново ще запазя същата. Тоест, почти същото нещо ще копирам там, като само ще заменя картинката. А картинката ми ще бъде примерно ето тази. Вземам името и аз заменям ето тук с всичките и елементи, като ще трябва да проверя обаче размера и, понеже тя е 290 на 146. Другия вариант да премахна фото. Така. Извинявам се. Презареждам. Ето е моята информация. Сега имам нужда от тук една клетка, която да е с горния цвят, защото виждате как нещата се забиха в долния край. Реално в случая няма да бъде видимо и да се усети, но хубаво е от долния край да има едни 10 символа. Поради тази причина, ето тук, където е тази клетка, с този ред. Той го има, аз бе. Но защо не го виждам? Той е с тъмен цвят, ще трябва да му сложа по-светлия цвят, е този Background Color. Трябва да го взема и да го сложа ето тук, където имам височината. Така, да погледнем сега пак как са нещата. Да, имаме ето тази информация. Сега обърнете внимание как отгоре получих едно забиване на тази таблица в белия текст, много е близко. Така че може би добрия вариант е да зададем цел спейсинг и цел падинг на ето тук, където е клетката ни и в долната. Цел спейсинг, примерно, нека цел падинг да го зададем 5 пиксела. Същото ще зададем и ето тук горе. Така. Текстът се понамести и нещата са ОК. Понеже горе имах някакъв футбордер, бях задал. Извинявам се. Футбордер бях задал по-точно в боди бях задал ето тези margins, сега ще ги примахна. Ще ги напиша 0
0, 0, 0, ще запиша. И сайтът ми се залепи отгоре, като превъртя се залепи отдолу. Сега трябва да премахна ето тази бордера на тази таблица. И ето main info 0. Записвам и презареждам. Сега, това е първата ми страница, която ще направя в следващата лекция да работи, т.е. ще накарам тези бутони, когато застана на тях, да се появи някакъв линк. Ще мога да сменям знаменцата, също ще се появят някакви линкове. Ще направя линки към това изображение, което имам тук за знака, тъй като е прието, че когато кликнете върху знака, той да се подменя. Фактически следващата седмица ще накарам тези неща да работят първо като картинки да се подменят и да се появят линкове съответно. После ще накараме ето това нещо също да работи, като ще взаимстваме или JavaScript Slideshow, или ще разберем как работи точно това Slideshow, което е на оригиналния сайт. Спомнете си смяната на картинките. Ще видим как са го направили хората и ще се възползвам. Има и други типове слайдшоу, които тук в случая те се въртят само кога посочим. Например, ако си спомняте сайта на дизайна, в горния край, ето тук имаме картинки. В случая има и линкове, съм направил съответно смяна. Мога да се сменя тук отдолу. Фактически може да ползваме и такова слайдшоу, може да ползваме и ето такова, каквото работи тук. Ще ви покажа как работят тези неща. И на тези от вас, които желаят, и ето това нещо ще ви покажа как работи. Когато станете на Home, на About, смяната на цвета и така нататък, ще ви бъде показано как работи. Ето тук неща. Coming soon. Това имах предвид в тази информативна зона. Имам да си добавя, може би, ето тези знаци, но ще ги видим следващата седмица, в следващата лекция.